Всичко да живее в България! Живее България! 3 март пак тук. 12 часа. Това е един от най-подходящия ден, в който да протестираме. 3 март. 3 март Е второто освобождение на България. Трябва да покажем тук. Също искаме да направим декларация с спре дискриминацията над българи и румънци в Англия. Точно! Това така да го направиш предварително. За декларацията. Ми да я приемем. Нещо, да излезе с декларация и да осъди тия дискриминации срещу българите. Браво! Защото никой нищо не казва, колко тяхните политици излезнаха срещу нас. Да, и кой ни подкрепи най-важното от политиците? Никой. Никой. Абсолютно, и ни се равняват с едни цигани. А ние сме нужни. А ние сме нужни на България, защото можем да работиме и се бориме и работиме. Искаме да се върнем. Искаме да се върнем, да. Ревизия на всички приватизационни сделки. Национализация! Точно така. Директна демокрация като Исландия! Съд за всички политици, 23 години! Съд! Мафия! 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 Да си построим нов АЕЦ и да не си купуваме електричеството. Арабите може да бъдат идеални прави. Да бъде Курива да бъде навяна в затвора. Кой е в затвора? Всички в затвора! Ето затвори преждевременно блоковете. Палче Павел е най-големия герой в днешната история на България. Да, новия лев. Да се обичаме. Национализация на възовите икономически отрасли в България. Също така искам да апелирам да намерим някакво помещение, да събираме вече в някакво си българско място, не вече отеките. Точно. Да започнем да вършим нещо за България. България! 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 След това нещо да всеки може да е в крата да се запише и да вече да спрем да живеем като кучета в тази държава. Трябва да им достоен живот, затова трябва да се борим. Да си върнем държавата! Да си върнем! Държавата е наша! Ние сме държавата! Господари, ние определяме как да там. Вече трябва да спрем да се чувстваме като кучета, ами трябва да се чувстваме като равностойни граждани на този свят. Това е. Има някой желаящ, всеки може да сподели мнение, тук няма оратор. Тук няма никой, който да се прави на шеф или така нататък. Нека всеки да си каже мнението. Не се притеснява. Следващия път ще намерим чудото високоговорител. Чудото на техниката. Браво! Много да не било по-високо. Само трябва да замахнеш. Ще вземеш ли, че По-тихо! Моето предложение е да им дадем съвет, защото имат нужда от помощ точно в момента. това е най-точното, да. Хората не могат да си плащат сметките за ток. Да не го плащат. Ние да им кажем, че това е частна компания. Ако отидеш в магазин и не ти харесва цената, просто този магазин фалира. Чест трябва да фалира, хората имат право да не си плащат сметките. Това не е национална компания. Никой няма да ги съди, никой няма да ги гони. Няма правителство в момента.
Но всички трябва да направят бойкот на ЧЕЗ. Те трябва да спрат да използват Всички е репета, не само ЧЕЗ. Така се прави тази държава много пъти. В Великобритания ние сме намерили много пъти хора, които правили. Единственият начин да ги махнем от България, ако ги фалираме. Просто... Използвайте топ, обаче не плащате. Както са започнали протести... По-добре, спрете да го знаем, да те шуляващи. Някъде слушаме говорящите. Както са започнали протестите, акциите на ЧЕЗ са наполовина. Ако спреме протестите, или ако и това е невероятно. Плащаш се сметките, които са толкова завишени. Пускат и двама човека в сградите на енергото, нямат се някакви отчета. Хората пишат жалби на кофи за бук, да им подсигуряват. Просто няма никакво отношение към клиенти. Така че тази компания трябва да се отиде и всички други компании. Обаче трябва да кажем на хората, защото те там не знаят какво да правят. Вън монополите! Вън, Била, Кауфланд, всички вън! Точно така! Купуват за български стоки, това е истината! Обърнете се към всички ваши роднини, приятели и това ще бъде нашата помощ от Лондон. Съвета е не си плащате сметките за тока. И парно! Браво! Еми не трябва. Да кажа една българска поговорка, която се трябва никога да забравяме. Говорна дружина, планина повдига. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Има ли други желащи да кажат нещо? Тези хора не са ли българи? Това е либералната скрепа! Еми отворете тогава. Да видим, че са тук. Къде? На кръвожниците! Малко внимание за Даниела. Жени е човека, който започна цялата тази. Браво на Жени! Да живееш, Жени! И оттам нататък много други хора се събраха да ни помагаме и как и всички това е трудно. Дамата ми беше да минава отворено от По-силно! заместника на е дежурен, излезе човек от началото каза, че всеки може да всички приема декларацията и няма да проблем. Не се чува нищо. Декларацията, която е залепена там и там, както може ли да я прочете декларация
гласуваме. Да, аз ще видя защо за многото неща, които говорихме и говорихме в интернет, къде спряхме на това. Защото в крайна сметка ние протестираме за нещо, ние подкрепяме протеста на българите в България за по-добре. Не само и ние също протестираме, защото и ние сме българи. Страшно много искания. Там долу е залепено всъщност първият документ, който е активен, който е подбираващ, който ще работи. Значи това са някои от първите искания. Или почва да се обединяват по някакъв начин. И то всъщност ще почва да се Ако ще ги четете, може ли някой по-гласови? Да. Да спрем златодобива! Сега ще прочетем декларацията, която ние искаме да изпратиме на българския народ. Ние също сме част от българския народ и ние просто даваме своя глас в подкрепа на това, което нашите сънародници се опитват да направят в държавата. Нека някой с по-висок глас да я прочете. От името на излезлите на 24 февруари 2013 година пред посолството на Република България в Лондон. Български граждани, живеещи в Обединено кралство Великобритания. Ние изразяваме нашата подкрепа към протестите на българския народ вследствие на желанието му за по-добър живот и промени в политическото управление. Ние сме за пълна промяна и кардинални решения и смяна на политическия модел на Република България и заставаме зад изискванията на народа. Ние смятаме, че всички политици, управлявали през последните 23 години, имат вина за състоянието на българската държава и желаем те да бъдат разследвани и наказани за корупция и неефективно управление. Ние изразяваме желанието си да помогнем в създаването на една по-добра България. Бог да пази България! Бог да пази България! Аз съм за! За! Разследване на всички! Всички си дигнете ръцете! Всички сме за разследване! Всички! Не може отделно, всеки един от нас изкареща това. България на досиета, ерите си избирателни. Всъщност е работа на България да решат какво искат, а нашата работа е всъщност телевизия на прехода. Няма нови политики с нови идеи. Без политици няма Нова конституция. Нов избирателен закон. Искаме да спрем геноцида на българския народ. Това е. Благодаря много. И голям проблем също са платените медии, тъй като преди VTV най-корумпираната медия и всички само промил от мозъците на България. Преди няколко дена по Господарния ефир беше излъчен репортаж за източването на АЕЦ Козлодуй. След това абсолютно затишие никакво медийно присъствие. Високите сметки за тока не са следствие само на ЧСЛ и EVN, а са също и заради това източване. Извинявайте, останах без глас. Моят апел пък към вас е: не гледайте телевизия. Да, не гледайте телевизия. Аз отдавна не гледам. Да. И не само българска. Защото е половина на мозъци. Всички медии са купени. Да, и промиват мозъците. Отразяват мнението на управляващите, не на гражданите. Да живее България! Да живее България! Аз искам да кажа някакво. Ние имаме много идеи и много мечти за бъдещето. Ние имаме много идеи и много мечти за бъдещето. Но ние трябва първо да научим какво можем, да бъдем наясно с нашите способности и за това, което ние искаме да
Ние трябва да знаем какво пише в българската конституция. Ние трябва да знаем какво означава мажоритарна система за избори. Ние трябва да знаем какви ценности искаме да представим на света, че ние имаме, и тези нови политици, които биха застанали начело на народа, да изразяват нашите ценности и да изпълняват принципите за равноправие, честност, съзнателност, мъдрост и свобода! Справедливост! Да живее свободата! Това образовайте се и помислете за това какво всеки от нас може да направи. Защото трябва да спрем разделението между идеята за народ и държава и управленческа сила. Ние избираме хората, които да застанат начело на... Точно така! И те представляват това, което ние сме. Затова ние трябва да започнем всеки един от нас да установи тяхната ценностна система и да работи и с избора си да избере тези хора, които ще ги представляват. Точно така! Аз искам да допълня нещо. В България ни се вменява само какви задължения имаме. Никой не си знае правата. Имаме само задължения без права. И искам да допълня, нали, като нейното изявление. Че се вменяват само задължения. Това трябва да правим, това трябва да правим. А къде са ни правата? Тоест ние си знаем наизуст всичко, какво сме длъжни да правим, а не знаем какво имаме право. И крайно време да разберат, че ние сме господаря, суверена. Суверен означава господар. Ние казваме и те слушат и изпълняват, а не всички договори да бъдат съкратени. След като те са сключени от мое, от ваше, от името на народа, защо те са тайна? Какъв договор е този, щом трябва да бъде тайна от мене? Всичките, не само той. Разсекретяване, да си знаем правата, а не само задълженията. Защото има правоимащи и правонямащи. Народа е правонямащ, а тези там кликата, които не си изрежат 23 години... Всички са милионери! Да, даже има и милиардери. Да, с депутатски заплати. Как става тази работа? Да извеждат и да обяснят защо 23 години държавата е мизерия! Драги съграждани, искам да обърна Искам да се обърна към всички вас, искам да ви предупредя, че трябва да бъдат адекватни мерките, бързи. Всеки един да гледа всички медии, всички телевизии, да се направи сам за себе си избор. Най-вече интернет. Кой лъже и кой казва истината. Искам да ви кажа, че има сведения, че ЧЕЗ са влезнали в преговори с руски компании за продажбата на дружеството. Така че след няколко дена може да има нов собственик, срещу който няма да имаме никакви права. Така че всички мислете, информирайте се и бързо трябва да бъдем организирани. Бърза национализация! Забавна национализация! Възловите и да национализират бързо. Иначе ще живее България! Кой го веднага? Много скоро съм в Англия. Искам да прочета едно стихотворение на дъщеря ми, която ми изпрати по Фейсбук. Е срамота, да. За имигрантите. Мисля, че съм достоен съграждани. Дяконе, аз те моля, събуди се и от робство пак ни опази. В душите ни всели се пламък на борбата запали. Да се борим, ама не с сили. Да се борим с сърце и плам, че парите са ни заслепили. Трепем се за тях без срам. Всеки гледа сам да се спасява. Даже и приятел би предал. Няма кой да вдигне врява и да каже: той живота си е дал. Левски търсил свободата, а пък робство търсим ние. И не трепват днес сърцата, само алчност в очите ни се крие. Плачем без сълзи, плачем без дори да знаем. Плачем някой пак да ни спаси. Плачем, искаме живот спокоен. Затова те моля, апостоле на свободата, дай ни твоята воля да намерим път към светлината. Нона Маджарова. Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Неговото дело, което ние в момента продължаваме.
Заповядайте, приятели, който иска, трибуната е свободна. Заповядай, само се представете. Аз съм Николай. Драги са народи. Всички вие виждате човека на портрета. Всички вие го виждате, всички вие предполагам знаете кой е. Време е да покажем на този човек, че ние сме народ и че знае за какво се е борил. Да покажем, че българите сме нация, която може да се бори и да променя нещата. Писали вече от всякакви политици, лъжци, монополисти и всякакви бокуци. Време е да ги изринем от нашата държава. Чиста и свята република! Чиста и свята! Демократична република. Говоря, само че искам да дам българското знаме на някой да го държи, защото знаете, че никое българско знаме не е било пленявано или падало. Така че ми трябва един доброволец. 13 века без погубен флаг сме. Здравейте, приятели, казвам се Павел Йорданов, на 33 години от град Плевен, живущ по не мое желание в Великобритания след 12 години имитарстване в чужбина. Първоначално Германия, след това Америка, а сега и Великобритания. Аз съм човек, който много мога да кажа, че постигнах западната мечта, това да получа живота на един западноевропеец и разбрах, че от това няма абсолютно никакъв смисъл, защото където и да отидем по света, ние сме неразривно свързани с България. Аз свалям шапка пред всички вас, тези, които сте дошли тук в това студено време, за да изразите подкрепата си за българския народ, за хората, които са излезли на улиците, за да протестират в името на любовта, истината, мъдростта, разбирателството, хармонията и правото на един достоен живот на българския народ. Изключително съм развълнуван от това стихотворение, което ни беше току-що прочетено. Искам да ви кажа едно мое стихотворение, което аз съчиних много спонтанно. Може ли да ви помоля за тишина? Това стихотворение го написах в първия ми ден в чужбина. Беше много интересно неговото предисловие. Обрахме на гарата в София. И това се случи, значи в България просто имаме една малка шепа хора, да кажем 1 или 2%, които тероризират 98% от населението. И това е с благословията на един партиен елит, който е узурпирал властта, който дори не е избрал от хората, защото хората до сега са смятали, че някой трябва да ги управлява, а не те самите да се управляват. Когато ме обрах, аз казах на майка ми: мамо, никога повече няма да се върна в България, за което след това веднага съжалих и в първия ден в чужбина написах следното стихотворение. Това стихотворение е: България мила, ти си една, за теб днес копнее моята душа, наскърбена и гневна, дори омерзена, тя плаче, копнее за нова вселена. Ще бъдем пак заедно, ти запомни. Нуждата жалка не ще ни дели, защото докато сърцето топти, не ще нивка забравя своите деди. Дойдох на този протест съвсем спонтанно, даже не планувах да дойда, даже и не знам за какво ще ви говоря и как ще ви говоря. Но истината е, че в сърцето на всеки един от нас се е събрала изключително много тъга и тази тъга иска да излезе по някакъв начин. Изключително радостно е, че сме се събрали всички заедно, защото в продължение на стотици години ние сме разделени и сме разстройвани едни срещу други. Учили сме, че сме червени, че сме зелени, че сме жълти, че сме сини, че сме българи, че сме турци, че сме цигани, че сме различни, че трябва да се страхуваме. Бих желал да ви призова да забравим за разделението, защото всички хора, които са родени на територията на Република България, са преди всичко българи. Имал съм щастието да се срещам с българи както от ромски, така от арменски, така от гръцки, така от турски произход.
които са миляли за България, много повече от много хора, които наричат себе си българи и сеят омраза и нихилизъм. Не случайно в днешния ден се провеждат много две значими неща. Едното от тях е протеста срещу монополите и срещу правото на българите да имат достоен и добър живот. Другото нещо, което става, е избор на патриарх на Република България. Имаме вече патриарх. Да, това е много радостно. Десетки пъти се събираха митрополитите и духовните власти, за да определят този патриарх. Радостно е, че най-накрая това се е получило. Исках да спомена, че както спомена една от говорящите дами, няма как да има обединение, няма как да има сила, ако ние духовно не си отворим очите и не разберем, че ние не сме само едни стомаси, които трябва да се пълнят. Човек е много повече от това да живее единствено и сам за себе си, защото когато той живее сам за себе си, той е обречен на нищета и на самота. Няма по-страшен затвор от това да си затворен в 4 стени и да живееш сам за себе си, да се страхуваш и да си казваш: Господи, не искам да гледам повече тази телевизия, оставете ме на мира, писне ми от престъпления, само аз да съм жив и здрав. Така че, приятели, човека е нещо много по-велико и много по-голямо от това, което се опитват постоянно да ни натъпват в главите. Че сме слаби, че всеки сам абсолютно нищо не може да постигне. В България са се раждали и продължават да се раждат изключителни духове. Ние сме дали на човечеството изключителни духовни лидери и учители, някои от които, цитирам, великият Айнщайн казва, че целият свят се прекланя пред него, а той се прекланя пред един български духовен лидер. Няма да споменавам имена, защото това не е важно, но е важно, че ние сме дали изключително големи знания на целия свят. Българите са били в целия свят и са основали 28 държави. Франсуа Митеран казва, че българите, заедно с Шарл де Гол, че който не познава историята на българите, не знае те кои са, той не знае изобщо световната история. Защото българите са в корена на абсолютно всички управляващи аристокрации на съвременна Европа. Да. Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Българи! Юнаци! Има и нещо друго, което е изключително радостно. Аз споменах, също вече беше споменато, че се излезе с конкретни искания. Исканията са изключително добри и позитивни. Заражда се вече гражданското общество, идеята е посята и няма какво да го спре. Нещо, което се изисква от нас е ние да продължаваме да упражняваме натиск и да противостоим на тези тъмни и негативни сили, които са узурпирали властта. Хората в България и хората в чужбина искат гражданско участие в управлението на държавата, защото държавата е на гражданите. Споменати са много неща, но най-тревожното и най-стряскащото от всичко е, че в момента българската земя е разпродадена поголовно и тя е разпродадена в голямата си част на чужденци. Ние желаем българската земя да не се купува от чужденци, така както беше приет закон в Унгария. И в Унгария унгарска земя. Реална е опасността, след като искат, първо искаха да пробият земята ни с шистов газ и да ни тровят целенасочено, сега просто целокупно да си оградят тази земя, която е тяхна и да нямаме ние достъп до нея или просто да имаме достъп толкова, доколкото да работим ангария. Българският народ трябва да разбере, че това урбанизирано общество, в което ние живеем, не предлага абсолютно никаква алтернатива. Ние сме затворници, защото сме отделени от българската земя. Живеем в една икономика, която е базирана на енергия, която рано или късно просто ще свърши, защото петрола рано или късно просто ще свърши.
От сега нататък рецесиите никога просто няма да приключат. Не трябва да си правим някакви илюзии, че нещата все някак си ще се подобрят и ще минат покрай нас. Постоянно ни вдигат цените всяка година. Ако трябва дори да говорим в световен план какво става, от 2010 януари до 2011 януари световният индекс на храните се е повишил с 33%. Нещата няма да стават по-добри и за хората в градовете нещата ще стават все по-трудни. Така че ние категорично желаем българската земя да бъде върната на българите. Защото, както Николай Хайтов казва, изгубим ли България, ние сме изгубили всичко. Освен това, желаем абсолютно всички заменки, които са направени с невероятно красиви части на България, да бъдат възстановени и да бъдат върнати в собственост на държавата. Нещото, към което аз бих призовал всички вас е като българи, може би да простим на тези, които са направили всичко това, защото те не знаят какво правят. Хората, които ни управляват, не случайно един от великите духовни учители на България е казал: политиката е за хора, които не разбират истинския живот. Така че това са едни хора, които в голямата си част са абсолютно неосъзнати, които смятат, че смисълът се крие само в това да трупаш пари и да си поживееш, а не разбират красотата на това хората да живеят един за друг, да си помагат и да бъдат общество. Най-накрая бих искал да ви кажа, че това не е първия протест. Това няма и да е последния протест. Точно така. Приветствам призива на един от нашите приятели, който каза, че е крайно време вече да започнем да се събираме и да обсъждаме проблемите на България. Аз също така бих ви призовал да започнем и да правим нещо като българи за хората, които са в България и изнемогват. Факт е, че ние тук живеем и изкарваме пари, които макар и да не са кой знае какво, можем да отделяме едни скромни суми. Основали сме една група в интернет, която в по-голямата си част е неактивна, но се надяваме сега с хората, които тук са дошли и присъстват, част от тях да се присъединят и започнем да работим и да осъществяваме идеи, които са, да кажем, благотворителни на първо ниво. Всеки един от нас може да отдели 1, 2, 3, 4 паунда на месец, защото България е пълно с възрастни хора и с малки деца сираци, които дори нямат какво да си сложат в устата. Нека да покажем, че ние като българи, живеем за родината си, нека да не чакаме на който и да оправи държавата ни, нека да покажем, че имаме човечност, че имаме топлина в сърцата и светлина в умовете, защото няма отделно щастие за никой един от нас. Дори всичките пари на света човек да има, ако той ги има само за себе си, те не му вършат никаква работа. Всички сме свързани в един огромен организъм и всичко, което се случва на този свят, се случва поради една причина. Ракът е една болест, при която клетките в човешкото тяло се индивидуализират и започват да смучат от кръвта и хранителните вещества на цялото тяло. И така се получават оголемяванията и туморите. Настоящата партийна и политическа система е точно един рак на нашето общество, в което хората са решили, че те могат да имат щастие отделно за себе си. Но те не осъзнават, че търсейки това лично щастие, те убиват както самите себе си, така и целия организъм. Затова е изключително важно ние като българи да работим за доброто на цялото, а не да се грижим единствено и само за собствения си интерес. Затова приказвам всеки един от вас, който има интернет,
да се присъедини към групата ни, тя се казва Българи в Лондон, гражданско движение за по-добра България. Желая да подчертая, че в нашата група ние не сме против, ние сме за. Вече минаха времената да крещим оставка, уволнение, мафия и така нататък, защото когато ние не предлагаме абсолютно нищо конструктивно, едни и същи физиономии просто се сменят през 4 години. Искаме замяна, искаме промяна! Край на геноцида на българите! Действия! Не само в приказки и всичко. Желая, скъпи приятели, преди всичко да променим отношението си един към друг. Ще ви дам просто един пример. Аз съм го изпитвал самичък и съм минал през това.